Здравейте, приятели! Дойде часът, в който трябва да изтегля един печеливш, т.е. двама печеливши. Човека, който е споделил поста и човека, който е бил тагнат от същия човек в пост, в коментар. Благодаря на всички над 230 участника. И тази година имаше голям интерес. Както знаете, двамата печеливши ще спечелят коледна фотосесия. Това тази година са Велика Стоянова, която е тагнала Йоана Павлова. Честито на печелившите, благодаря на всички, които са участвали още веднъж. Ние продължаваме да снимаме фотосесии до края на януари. Може да запишете час, както в нашата Facebook страница, така и на посочените телефони или чрез интернет страницата ни. Още веднъж ви благодаря за участието и весели празници. Честито на печелившите!